Здравейте! Намираме се пред новия шоурум на Mazda, за да ви представим един изключително интересен модел. Първият напълно електрически автомобил на японската компания. Mazda MX-30. Съвсем не случайно колата е означена по този начин с MX, защото това е нова стъпка напред в цялата 100-годишна история на японския производител. Типично за Mazda, този автомобил не следва мейнстрима, в който се движат всички производители на електрически автомобили. Той не гони максимален пробег от 500 км с едно зареждане, а по-скоро японците са концентрирали своето внимание върху дългото използване на батерията. Тя е така конструирана, че в крайна сметка с нея автомобила би могъл да измине над 200 000 км. 2500 цикъла на използването й водят до един удължен живот. Тъй като са направени изчисления, според които средно в Европа хората пътуват и се връщат от работа около 40 км, именно на тази база е разработен и този автомобил. Той е изграден на една напълно нова модерна платформа, която позволява изграждането на различни модели с различен тип задвижвания. Наистина автомобилът е 100% електрически, но е 100% Mazda, с всички характерни черти на тази толкова прецизна японска марка. Когато казваме, че този автомобил е специфично конструиран от Mazda, имаме предвид няколко много интересни факта. Един е свързан с това, че капацитета на батерията е 35,5 кВт-часа. Колата би могла да измине 265 км с едно зареждане в предимно градска среда. В същото време обаче теглото на автомобила е малко над 1600 кг, което е една много важна характеристика за един модерен електрически автомобил. Тя е свързана с цялото пътно поведение, с начина на движение на автомобила, с използването му като цяло, защото пък багажният обем е с над 360 литра. Цената на автомобила е 70 000 лева, но първите 20 броя закупени автомобили получават допълнителен екобонус. Екобонус е много сериозен, защото включва добавянето на две зарядни станции. Едната е wallbox, която се поставя в жилището или в офиса и през която автомобила би могъл да се зареди за 5-6 часа. Както, разбира се, и мобилна зарядна станция, която се свързва с електрическата мрежа и зареждането може да стане за 10-12 часа. Също така, в този екобонус са включени изключително важни екстри, като навигацията, Android Auto, CarPlay, системи различни, които дават допълнителна увереност при управлението на автомобила, защото подпомагащите системи при Mazda с много високата честота на работа, която имат, осигуряват едно допълнително спокойствие при управлението на автомобила. В специалния екобонус от 20% плюс допълнителните подаръци като зарядните станции е включено и специфичното оцветяване на автомобила. Основният цвят е цвят на порцелан плюс допълнителни елементи оцветени в сиво и в черно. Онова, което прави впечатление веднага зад вулана, е изключителната прецизност и финес на обзавеждането. Моделът е обзаведен като всяка модерна Mazda с многокачествени материали, но особено впечатляващи са новите екологични материали. Текстилните покрития върху седалките, както и част от панелите, са изградени от един изключително авангарден материал, който японците са разработили и за който използват изхвърлените в океана празни стари пластмасови бутилки. В същото време те комбинират този авангарден материал с екокожа и с корк и се получава един наистина много изчистен, много елегантен интериор.
Централният панел е както с възможност за управление чисто дигитално чрез тъч скрина, така и с бутони, което е една много интересна оригинална опция, насочена към различния тип клиенти, към които се стреми този автомобил. Специално внимание заслужава звука, който достига до ушите ви. Този звук всъщност е изкуствено генериран и минава през колоните. Колата би била изключително по-тиха, но няма да усещате нейното движение, ако той не е на лице. По същия начин, заради изискванията, освен всичко друго, в една най-малка част от стандартите, които съществуват в момента в света, автомобилът излъчва и около себе си звук, шум, който да предпазва евентуално от неприятен контакт с него пешеходци или велосипедисти. Динамичността в управлението на автомобила е подчертана, като особено интересна информацията, че в Mazda са направили така, че да имплементират реакцията на техните автомобили със стандартния тип задвижвания и да доближат напълно електрически автомобил до онова, което човек очаква и получава тогава, когато натисне педала на гъста на една Mazda. Защото 145 конски сили е максималната мощност на двигателя, 265 ньютон-метра е максималния въртящ момент, които обаче идват веднага след докосването на педала на гъста и автомобилът би могъл да реагира по начин, който дори да е неприятен. Затова на базата на всички изследвания, на събраните данни от останалите, колата реагира много динамично, много агресивно, но не прекомерно, за да създаде дискомфорт на човека, който се намира зад волана. Не само самата реакция на автомобила при натискането на педала на гъста е сходна с онази, която има и при останалите автомобили, но цялото пътно поведение, реакцията на волана, управлението на автомобила е в пряка връзка с останалите модели на японската компания. Това в най-малка степен се обуславя от наличието на системата G-Vectoring Control, която е една изключително авангардна разработка и осигурява един много добър контрол над автомобила при всякакви пътни условия, дори в не толкова високите нива на оборудване и високите гами на Mazda. Когато говорим за нивото на оборудване на този автомобил, трябва непременно да споменем наличието на Head-Up дисплей, както и всички реално познати системи, включително за следене на умора на водача, смяна на лентата и адаптивен круиз контрол, който е много авангарден и позволява едно самостоятелно движение на автомобила в задръстванията, следене на дистанцията до предната кола, а специално внимание заслужава също така и кол системата, която е вградена в предната част на тавана и осигурява пряката връзка с телефон 112, специално е инсталирано всичко и работи в България. Тогава, когато, не дай Боже, възникне някакъв инцидент, самия автомобил може да сигнализира за това, а освен всичко друго, последните 30 км от неговото движение се записват и се предават, за да може наистина спасителния екип, ако той се наложи да пристигне, да знае точното разположение и път на автомобила преди създалата се ситуация. Между другото, тази система ще бъде задължителна за всички автомобили и ще повиши тяхната цена в съвсем близко бъдеще. Автомобилът има 5 режима на движение, които се променят с планки, които се намират зад волана, там където по принцип се сменят предавките на спортните автомобили. Тук просто тези планки се използват за промяна на режима на движение, като стандартния режим, в който автомобила се движи, означен с D, и от дясната страна би могъл да се потърси по-динамичен режим на движение. С две кликвания се достига оптималния начин на работа по отношение на динамиката. От лявата страна, с намаляването на динамичността, с включването на режимите минус и минус, два пъти минус, се увеличава възможността за натрупване на по-голямо количество енергия в батериите на автомобила. Когато говорим за
спецификата на този автомобил, трябва да отбележим факта, че батериите са с тегло 320 кг. Те, между другото, са производство на Panasonic, двигателя на Hitachi. Автомобил е 100% японски наистина, но батериите са разположени много ниско долу и баланса на масите е такъв, че дава една допълнителна увереност в управлението на колата. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Ще бъдем отново заедно с други интересни и нови автомобили на нашия пазар.